Добър ден, колеги. Добре сте дошли на представянето на два тома по случай 125 годишната на Българската телеграфна агенция. Тук са генералният директор на агенцията и автора и съставителя на за сега два тома. Те са предвидени да бъдат три. Третия предстои да излезе съвсем наскоро. И него също го очакваме с голям интерес. Най-общо казано, това е един колосален труд, защото БТА не е случайна институция, а 125 години са грандиозно дълъг срок. И този колосален труд го дължим на много хора, преди всичко на автора и съставителя, господин Денев. Разбира се, много са се постарали в издателството на БАН, което го издават, с много тежка гланцова хартия, цветен печат. Всичко е, както се казва, както трябва направено. Така че радвам се, че имаме възможност нашия университет да бъде домакин на представянето на първите два тома по историята на Българската телеграфна агенция. Назад във времето, аз като историк и журналист съм изследвал агенцията, включително и нейни директори. Тогава те са били директори на печата. Лично съм изследвал Велчо Тодоров Велчев и Петко Стайнов. И двамата са в различни години били генерални директори и имат своите заслуги и в своите изследвания. Аз лично съм се спирал подробно на тяхното място в историята на Българската телеграфна агенция. Тук обаче са събрани абсолютно всички най-известни личности, работили за агенцията. И като хората, които са ръководили, но и хора, които са отдали живота си в тази агенция, десетилетия наред, работейки за нея. Така че точно първият том, личните свидетелства, точно това касае. Що се отнася до самата история на агенцията, продължена 125 години, буквално, както се казва, до преди няколко дни, до 2023-та, знаете, изтече преди няколко дни. Така че, наистина, това е един колосален труд и аз бих помолил господин Денев да кажем повечко неща, като двигателя, мотора. Първо продуцент. Първо продуцент. Да. Добре. Заповядайте, господин Боча. Благодаря ви. Първо извинение за закъснението. Всъщност, това ще бъдат три книги, както казахте. Първата е абсолютно субективна. Лични свидетелства на... Но то обратно. Първата е втора. Така, втората книга, която излезе във времето, е абсолютно обективна. С господин Денев имахме дълги разговори по този въпрос, да изчистим съдържанието от всякакви оценки и всяко нещо да има свой източник. Той успя да го постигне благодарение и на редакцията на професор Прешленова, която е директор на Института по балканистика на Българската академия на науките. Третата част ще са само факти от всяка една от 125-те години на БТА. На едната страница ще бъде най-значима, най-интересна новина от България. На другата страница ще бъде такава новина от света извън България. Това е плана. Сега аз не съм сигурен на аудиторията колко сте запознати. Обичайно като говорят, нали, преподавателите със сигурност знаят, но когато се налага да говоря на по-млади хора като вас, то като им кажеш телеграф, нали, разбирате реакциите. Но основната идея навсякъде по света на такъв тип агенция е да разказват за света в собствената си страна, чрез обмен с други агенции и да разказват за собствената си страна на света.
И реално БТА прави това 125 години и е една от най-старите агенции по света. И когато прочетете историята от господин Денев, ще видите, че е използвала и най-добрите за времето си образци. А от тази история можем да научим три важни неща. Едното е какво трябва да съхраним, второ, какво да възстановим от миналото, а третото, какво никога повече да не повторим. Най-важното, което трябва да се съхрани в БТА и което и към момента съществува, това е обективността в излагането на информация, спазвайки две основни правила. Едното е винаги да има източник на информацията, да знаеш кой ти казва нещо, и второто е да няма никакви оценки, което господин Денев успя да постигне и в своята история, или почти успя да постигне. Се намеса. Да има поне един източник. Ако има два и три, още по-добре. Да. За всяка новина. Да, аз под източник разбирам винаги да се позовеш. Но откъде? А ако можеш да погледнеш от много страни, това е точно така. Разбира се, има още много работи, които има смисъл да бъдат продължени. Например, последните 19 години БТА прави световни срещи на българските медии. На практика, това е единствения форум, на който се срещат от момента от около 20 държави медии, които говорят на български език. Това също си струва да се съхранява. Има още много-много работи да съхраняваме, но най-важното ви го казах. За възстановяването, това, което се опитвам да направя, е да възстановя кореспондентската мрежа на БТА, както в страната, да я укрепя достатъчно, така и извън България. Като от историята ще разберете, че БТА в най-силния си кореспондентски период е имала 26 кореспондента извън България. Това ми изглежда излишно да изпратим в 26 държави хора, но поне в съседните държави на България трябва да имаме кореспонденти, и до момента ние имаме такива вече в Скопие, в Анкара, в Букурещ. Предстои да има в Белград и в Атина. Освен това, си струва да има кореспонденти в райони с компактни български общности, Бесарабия и в двете страни, в които е разположена областта, и в Молдова, и в Украина също имаме кореспонденти. Имаме кореспондент в Босилеград, западните покрайнини. Доста си струва да мислим с местни хора в новите български общности, както казват примерно, че третия или четвъртия град по големина на България, български град е Чикаго. Може би си струва да мислим да има системна информация от кореспондент там. Та кореспондентската мрежа е много важно да я възстановим, защото това е източник на знание за света. Струваше си да бъде възстановено списание Лик. Направихме го в нов формат, който използваме богатите архиви на агенцията по различни теми, свързани с годишнини, било то от събития, било то с конкретни личности. Лик излиза на хартия. От тази година няма да се продава, а ще го разпространяваме, например, в университетските библиотеки, както и други културни институти и различни институции, както и в регионалните библиотеки. Отделно ще бъде свободно в PDF формат списанието и ще можете да си го четете в интернет страницата на БТА, и един месец след излизането в книжарници, защо не и в тази, ще може да бъдат купувани като архивни броеве, ако някой много иска да си го притежава на хартия и не е в кръга на тези институции. И най-накрая, какво не трябва повече да се повтори в БТА? Те са
определени в историята на господин Денев като срамни страници за, за нашата история. Трябваше да пише срамни, но тъй като се зареках да няма епитети и прилагателни в целия текст, пише скрити. Всъщност интересното е, че БТА притежава цялата информация за какво се е случвало. И в времена, в които заради различни режими тази информация не е било позволено хората да я чуват. Тя наистина е била скрита информация. Например, в царско време, ние нали сме с германците, какво правят и казват руснаците, често пъти е можел да чете само царя и кръг край него. И военния министър. После като се обръщат нещата и ние ставаме с руснаците, какво казват западногерманците, почва да чете само Тодор Живков в секретен бюлетин. Никога повече не трябва информацията да бъде делена, че едни имат право да я знаят, а други нямат право да я знаят. Това, от което категорично искам да предпазя БТА, е дори демократичните специални служби да нямат никакво влияние, както впрочем е в големи агенции по света, а да бъде абсолютно отделена държавна сигурност, каквато и да е тази държавна сигурност, не трябва да има място в медия като тази. Нашите кореспонденти трябва да бъдат кореспонденти без друго предназначение, както от тази книга ще разберем. Че друго специално предназначение. Доста от кореспондентите, ако не и всичките, в определени периоди са били и в държавна сигурност. Аз ще кажа после. Всичките без тези в Москва. Всички са били служители. Те са били направо към съветските служби. Та и другите към съветските. Та, всъщност, голямата полза от такова изследване, като се обърнеш назад да видиш, че нищо не започва от теб. Мен горе-долу това ми е доста ясно, защото аз съм завършил класическата гимназия и нали, там още от първия гимназиален клас откриваш, че всичко, дето мислиш, че ти го измисляш, отдавна вече е било измислено. И България може доста напред да върви, като стъпва на традиции, като развива, а не като отрича всичко. Вечната промяна, вечната новост, ако се заиграем с името на вашия университет, задължително трябва да върви, ако ще е нов, обаче и да е университет, а не да го кръстите някак другък, отричайки цялата тази традиция. Затова това изследване е наистина много полезно. Може би и на вас ще ви бъде интересно. И в заключение да използвам възможността тези от вас, които искат да започнат работа в едно място, в което няма да бъдат под тежестта на оценките, ако щете под натиска на интереси, свързани от пари до, до нематериални интереси, БТА е вашето място. И каня всички, понеже знам, че сте и от тези специалности, ви каня да дойдете на стажове, ние имаме договор с вашия университет за стажове, и след това да останете, търсим хора в всички редакции, и това е голяма възможност за развитието ви. После мога да ви разкажа и по-конкретно в какви редакции. Здравейте сега и от мен. Това място тук никой от вас не знае, освен Надя. Директорката Надя. Никой не знае как изглеждаше, когато за първи път влязах в него. А това е първото място в Нови Български университет, в което аз влязах. В края на 94-та година. Нямаше място с повече прах в света, според мен, колкото имаше тук. Това е пред вас и първото представяне на тези книги в София. До сега в София не са представени. Чакаме да излезе и третата. Колкото историята излезе преди няколко месеца,
колкото повече време минава, аз си давам сметка, че най-важната част от този текст и от тези документи е частта БТА в Народна република България. На всичко отгоре, в тези 45 години, аз почти 30 съм участвал. Така че не само архивите, които се оказаха извънредно много, неочаквано много, и в рамките на агенцията, и в Държавния архив, и на други места. Тук има и личен опит, и затова този том лични свидетелства е много важен, защото, както каза моята редакторка професор Румяна Прешленова, това е, тя го нарече, много модерен начин за представяне на историята. Обективният разказ, основаващ се само на документи, съчетан с личните преживявания, спомени, в които вече е допустима и емоция. Не винаги я има, но е допустима. Сега си давам сметка, няколко месеца след като излезе книгата, че тази част за комунизма, социализма, тоталитаризма, както искате го наречете, е приноса към историята на тези години е най-важен в тази книга. Се съканих и не успях. Бог да прости професор Знеполски. Исках да дойда да му я дам, защото в неговите съчинения и на ръководените от него екипи в само да разбира, Института за близкото минало, нали така се казва? Никъде не става дума за това как са управлявани медиите в Народна република България. Изобщо никой с това не се замисля, не се занимава. И ако човек тръгне да изучава съвременна българска история, няма къде да го намери. Не казвам, че 100% съм преровил всичко, но това е показано тук. Става дума за деянията на партията и правителството. Едната партия и правителството със средства, такава се наричаха не медии, а средства за масова информация. При това ръководство на тези средства за масова информация по един, аз позволявам да го нарека, лицемерен начин. Да не е чрез партията, да не е чрез съответните отдели на различните политически организации, а да е чрез БТА. И тогавашното ръководство на БТА, начало с един изключително прогресивен за времето си ръководител, като Лозан Стрелков, безропотно се е съгласило с всичко това. За сметка на това, той пък си е правил както си иска съвсем други неща. Примерно започнал да издава едни седмични издания, за които вие само сте чували. Никога не бяха, това са паралели, лик, наука и техника и по света. Никога не са наричани списания. Защо мислиш не са наричани списания? За да няма авторските права. Макар, че кой е забелязал тогава България? 30 години никой не е пипнал тези абсолютно в грях заченати издавани списания. Те станаха списания в един момент всичките. Но се наричат издания, защото на телеграфната агенция тя прави издания, бюлетини, такива неща. Там няма авторски права. А тук сега агенцията има за ръководител един от най-големите специалисти по законите за авторските права. И какъв терор от негова страна се упражнява. Махнах му снимки. Той ми махна и снимки, защото не беше се разбрал още с Associated Press. Тук няма две много... Сега ще има допечатки и тези снимки ще ги сложим. Като се разберем. Приноса на тази книга е особено в тази... Иначе, естествено, хронологията,
първите години, вторите години, кризисни моменти. Всичко това го има, но 46-та, 7-та до 90-та година, това е, това го има само тук. И то не засяга само БТА. Аз бях генерален директор, когато се навършиха 100 години на БТА. Но тогава нямаше време да се направи. Има едно издание, сигурно го има тук при вас. На Георги Ведроденски. Не. За Ведроденски ще кажа отделно. Има една, аз го наричам албум. Албум, да. То е издадено с участието на много хора, колеги в БТА, но нямаше време. На всичко отгоре, мен ме избраха за директор в средата на юли, а до началото на ноември срещу този избор се водеше конституционно дело от Българската социалистическа партия против избора. И аз бях директор с един крак. Като станах с двата крака директор, до честването на 100 годишнината оставяха 2 месеца и половина. Нищо не можеше да се направи повече. Изобщо не бръкнахме в дълбочина в документите. Огромно значение има книгата на Георги Ведроденски, която той много старателно събра какво ли не и я издаде през 2000, малко по-късно, 2000-та година. Но и там той също не е ровил в документи. За какви документи става дума? Например, сега се намерих благодарение на едни прекрасни жени, които работят в новосформираната дирекция архиви в агенцията, се оказа, че се пазат подвързани, чистички, според мен някои от тях никога не разгръщани, стенограми от дирекционни съвети, стенограми от обсъждания през първите години на издаването на списанията, стенограми от срещи с вътрешни кореспонденти и кореспонденти в чужбина, където нито един човек не е жив, разбира се, вечна им памет, където се виждат, значи там има тази фразеология на времето. Класиците на марксизма, ленинизма, другаря Живков и така нататък. Обаче тези хора говорят главно за бита и техниката на своята работа. И се вижда колко високо професионално подготвени хора работят в БТА и по това време. Това, което господин Вълчев каза, е абсолютно верно. Няма премълчано от БТА събитие. Само, че какво като не е премълчано, като отива до 200 души. Специалният поверителен бюлетин с тираж 200, които го получават номериран екземпляр и се подписват. И после са длъжни да го унищожат. Айде 200, айде да го прочитат още 200 покрай тях. Макар, че е било много строго. Това е номенклатурата. И другия бюлетин с по-широка палитра, той е за около 1700-800 души. Това са при 7-8 милиона или айде 4-5 милиона читатели в България на новини. Има Оказва се, че има няколко събития, които бяха срамни петна, после станаха скрити истини, които изобщо не са отразявани. И най-зловещото, разбира се, е Чернобил. Когато се случва Чернобил, първите две денонощия, когато Швеция и Западна Европа започват да се чува нещо, Москва мълчи, западните агенции започват да бълват, на нощния дежурен в БТА, който един сам човек седи от 23 часа до 7 сутринта. Сам човек дежури. Задължително с френски, английски и руски владе. Било му е забранено да чете какво пишат Reuters и Associated Press и France Press. Телексите
се въртат цяла нощ, не мърдат. Той не трябвало да ги чете. Той ги е чел, разбира се. Поне тази дама, колега някакъвна, която ми разказа. Но трябва да се събира лентата, да се сложи в един плик и сутринта в 7:30 ще дойде Черната Волга с преденца и ще бъде отнесено неизвестно къде. Не се знае къде е отнесено. Моето подозрение, че е отнесено при Добри Джуров, военния министър. Защото той е единственият, който предприема нещо, това го знаете. Той е тиражирано много пъти, който предприема нещо по отношение на армията. Каква вода да пият, какво да ядат, така. Това е единият случай. Другият случай, при който агенцията мълчи срамно, е спин. 4 години света лавинообразно започва да информира за някакво много страшно зло, много страшно нещо. България никой не знае. Никой не знае. Ни лекари, ни никакви други специалисти. И новините... това са глезоти техни на капитализма, на западняците. Разврат. Не ни интересува. На 4-та година 4 моряци умират, български моряци в Бургас се прибират с кораб от дълго пътуване и умират на бърза ръка. И тогава за първи път в България се споменава ХИВ. Това мисля, че Кирил го каза. Значи, поверителни бюлетини са издавани от 16 февруари 1898 до началото на февруари 1990. Винаги са издавани поверителни бюлетини. И има такива. Говоря за тях, защото за днешните хора, които биха проявили интерес, това е най-интересно, защото нищо не се е знаело. Примерно, всеки момент ще започне Балканската война. Има поверителен бюлетин, който публикува главно отвратителни писания против България в околните държави. Най-много в Белград. Най-големият белградски вестник. И там пише, само дет не пише, че българите яждат живи деца, опечени на шишите. Зловещи работи, пише всякакви гадости. Това е на машина. Като отворих тома, той не беше отварян и се чу. Падна изсъхналото мастило от машинописната лента и се събра в сгъвката. Изобително усещане. Представете си, ако искате. И под тази дописка, резюмираща публикацията в Белградския вестник, директора на агенцията тогава, мисля, че това е Хербст, Йосиф, знаменития Йосиф Хербст, е добавил на ръка: господин министър-председателю, да подготвим ли опровержение? Тоест, бюлетинът със сигурност ще отиде там, където трябва. Колективен труд е това нещо. Много хора участваха, много самоотвержено, много с желание и свършиха огромна работа. Не знам какво друго да кажа. За мен беше прекрасно занимание, защото на тези години да имаш толкова с работа цяла година, година и половина. Сега предстои от трите тома да се опитаме да направим един. Личните свидетелства, впрочем, почти няма да участват в него. Идеята е да го направим на английски. Там обаче, да, най-интересната част е това новина от България, новина от света. Ще преведеме на английски, те са със това снимки. Това е, пропуснах да кажа, че това ще бъде шоу. Този том това е шоу. И става, както се казва, да представяш агенцията си, България даже да представяш през това за тия 125 години. Освен Денев, ще има сега тежката задача от този том да направи едно голямо резюме на английски, в
което да обере обаче всичко това, което никой не го интересува по света. Аз опитах, Взех текста, компютъра ми е, ще казах, аз сега кръц-кръц, нали, около възлови неща. И на петия ден се отказах. Не може. За чужда публика трябва да се напише съвършенно нов текст. С друг такъв справочен апарат. По съвсем друг начин трябва да се обяснява. Аз докато бях студент като вас, работих две години, повече от две години, в информация за чужбина на БТА. И най... Аз съм бил втори курс тогава, като почвах. И учих право, значи втори-трети курс бях, после се хванах с правото и ходих в кантора. Но най-интересното, знаете ли колко е вълнуващо, ти трябва да разкажеш, те нас ще се карат нещо тук. Ти трябва да разкажеш и да си представиш, че някакви хора някъде по света, които хал-хабер си нямат даже къде е България, да разкажеш нашата тоя ден, нашите новини. И то се, примерно, да, ти пишеш, че ти почваш, че сме страна на Черно море, в Югоизточна Европа. След БСП слагахме винаги, те не им беше никак приятно, винаги слагахме бившите комунисти. За не, българската социалистическа партия. Бивша комунистическа. Или да, или би, или без българската социалистическа партия, с кой е бившите комунисти. Те протестираха писмен. Слагахме, да, след СДС слагахме новите демократи, нали, да, да разберат. И често казвам, ние този проблем почваме и до сега да го имаме. Аз още като станах директор, веднага почти от информация от чужбина ги виждам, нали, колегите ми, някои от тях, даже работих с тях. Е... Гледам оброни или глава, нещо се опитват там да напишат. Трябва да обясним цял ден. Парламента се занимава и си отговарят и декларации с Тошко казал на Бойко Джипко Бибипков. И от това вече се градат и големи политически послания. Вика, ние трябва да обясним на света за Джипко Бибипков. За... И също с този разказ сега господин Денев се пада. Извинение, имаш и друго, което то не мога да обясниш. Там кой на кого каза, че е късопишко? А въпросът, който сега стои пред господин Денев е как да разкажеш за БТА, така че да бъде интересно за света, да разбере включително тези периоди. А впрочем, като взимам повод, след 90-те и нещо, което не знам дали сте обърнали внимание, колко следите се промени, и това беше моето условие изобщо да се хвана с тази работа, тия бюлетин единствен или в 200, това тайно знание само за правоимащи, било то по царско време или комунистическо, се превърна в знание само за пари имащи. И БТА беше заключена, можеш само който си плаща. И то, честно казано, не беше и толкова изобщо хора да се... Вие да се абонирате. Става дума все пак за хиляди левове. И то месечно. И всъщност аз, за да приема условието ми, убедих парламента, че БТА трябва да стане от... И ние сме от първите, които изобщо го направиха, че в света на безплатната лъжа да истината да е платена е много глупаво. А още по-глупаво е, точно като говорим за английския език и за изобщо чужди езици в чужбина, да се представяш, една страна с мащабите на България да очаква, че ние ще накараме New York Times да се абонира за БТА, та барем да, и да почне да пише нещо. Не, то, както се казва, страна с такива мащаби би трябвало да се очаква от нея да си плаща да присъства с каквито и да е новини по света. И това, слава Богу, се промени. В момента и българската, и английската емисия, и българските емисии са свободен достъп. Те не са медия в истинския смисъл на думата. Даже аз бях категорично против, защото веднага те и колегите ми, като видяха, че ще ставаме свободни, ще се четеме, и си представяха да направим един сайт, който да удари в земята и да убие всички други. Не това е целта на една информационна агенция. Ние имаме, да кажем, около стигаме 1000 новини на ден, включително с разни пресъобщения, които пускаме. На английски се движат между 50 и 100.
очакване. Аз си представих и така стана. Те са буквално една лента, новите сменят старите, не се търсят акценти такива, които да има оценъчен характер, защото даже подредбата е вече оценка. Нали, кои три ще сложиш хедлайна на новините вечерта. А всъщност това е функцията на другите медии. Трябва да има обаче едно място, където човек, който най-вече професионалистите, да влязат и да видят събрано на едно място всички факти. Оттам нататък зависи как ще ги подредят, как ще ги карашисат и други, какви препратки да намерят взаимовръзките между нещата, да търсят вече да направят собствен анализ самите журналисти, да търсят външен коментатор. Но БТА е всъщност началото, основата. И то винаги е било, само че началото е било, как той, господин Денев, го нарича тайното знание. И в началото е било тайно знание, т.е. началото почти 100 години е за едни може, за други не може. След това изведнъж се превърна, който има пари, той ще знае какво става. И света бавно започна да разбира. Те, колегите ми, преди мене, господин Максим Минчев, Бог да го прости, той участваше в големи дебати, точно в областта на авторското право, как да вкараме ние новините също да са защитени от авторско право. И тия дебати са се водили още от времената на господин Денев. Тогава приключиха. И всъщност продължават даже да не разбират, няма как новината да е... Само ако платиш, да можеш да пуснеш, че има земетресение, защото само БТА има човек в Свищов, примерно, и той ще предаде. Дай Боже, дали пази Боже да има. Пак, но само той ще предаде и сега, който не е платил, това да е защитено. И големите агенции по света също го разбраха по трудния начин с COVID-19. Нали, те всичко, има агенции, които всичко им е платено. Те нямат никаква публична част. И в един момент разбраха, че това е пълна глупост и да не казваш на хората, че има COVID-19, какво трябва да правят или да не правят за ваксината, за споровете, ако щете за това, и ти да казваш дай 5 лева, за да ти кажа как да не умреш. И всъщност най-невероятното е, че на адвокат по авторско право се падна да се боря срещу авторското право в сферата на информацията и намирам за пълна глупост това, което в света продължава да настояват. Защото правим, аз кога редовно ме канят на разни конгреси, където тече дезинформацията и ще се бориме срещу как ни дезинформират. Или фейк нюс, много популярно. Луди пари се харчат за разсъждения по тая тема, когато то най-простото разсъждение е, че тия пари просто трябва да се инвестират в освобождаване на истинската информация. Няма начин, другия начин да се бориш с това е цензурата. Аз съм го виждал, ходил съм доста по света, навсякъде съм ходил. В Северна Корея наистина са го постигнали. Там просто няма и интернет. Имаха там два вестника, телевизията някаква програма, там успяват. Единият начин през цензура, другия начин е просто трябва да вземем връх с истинските новини. И всъщност това се случва трудно, стъпка по стъпка, но се случва вече, защото, например, регионалните медии, доколкото изобщо в България останаха такива, те нямат пари да се абонират за БТА. Или малкото издание по света на български език в чужбина, за тях е помощ, че те могат вече без да плащат за БТА, да вземат някакви новини за България и да ги използват техните издания. Защото другия им вариант е, те като нямат пари, просто да си ги измислят. Или да започват да взимат новини от там деца без пари. Или новини даже в кавички, всъщност да кажем. И вярното противодействие е да се направи информацията за истината, поне толкова достъпна, колкото е лъжата. И това, слава Богу, се случи. С освобождаването няма парола. Те дори в регионите дори използват снимките ни с логото, защото за илюстративна цел, това, че ние сме наслагали тия водни знаци,
на един малък регионален сайт, само за града, нали, по-добре е да има някаква снимка. Вече ако иска да си я купи в архивния вид, да, в архивния вид ще може да си я купи. Нали, има цена, но ползват включително това и това е голяма помощ. Защото дори големите медии в България не могат да си позволят, не те могат, но не виждат смисъл да имат кореспондент във всеки областен град. БТА единствена има кореспондент. Един не стига. Сега битката, която проведах и парламента се съгласи с това, е, че при положение, че трябва да спазваш кодекса на труда, обаче събитията не знаят, че трябва да имаш два почивни дни и че трябва на национален празник да не се случват. Трябва да се... Всъщност всички работят, всички ние работим 200 и няколко дни, като махнеш съботи, недели, официални празници, болнични, полагаш се отпуск. И всъщност сега парламента даде средства така, че във всеки град да има по двама. Това частните медии няма да го направят, защото не им е рентабилно. Те правят нещо, което им донесе пари. Това не им носи пари, това е чист разход. Да не говорим в по-големи градове, просто предполагам, че сте от различни места в България, от които никога няма новини. Такива градове са с изключение на... Значи на сега тая седмица Алеко Константинов, Свищов, това е единствената новина. Разбира се, ако нещо се запали, нали, ще иде някой търнул да след пожара да ги пита какво е станало. Но в Свищов, сега ние вече имаме в Свищов, в Петрич, в Казанлък, в Самоков. Значи представете си, Самоков, център на туризма на България, където са наоколо Боровец, Говедарци, Мальовица, Сапарева, Баня. Отваряш и няма една. Скоро сега ходих до Гоце Делчев, който е леко настрани, на 2 часа от Благоевград. Кореспондент отговаря за това. С кмета отваряхме да гледаме в БТА, не даже в другите медии. Ние имаме 2 новини, че е останал кмет за пореден мандат и още нещо. Никак нищо не знаеш. Вече ако отвориш околните, Гърмен, Хаджи Димово, Сатовча, това са само някакви избухвания, трябва нещо, да, някой да го насекат там нещо да се случи, за да напишат нещо. А тези хора също живеят, става дума, например, тази област, понеже ми е приясно, те са 80 000 човек там само. За тях и всъщност, както ми каза пък едно момиче, так такава група като вас, тя от Нова Загора и каза, че никога не би се върнала в Нова Загора. И един от аргументите й беше, че никога през целия и живот не е чула нито една новина, в която да се говори в национална медия за Нова Загора, извън, че е станала катастрофа на автомагистрала Тракия край Нова Загора. И всъщност това е огромна функция на БТА и държавата така подпомага абсолютно всички, ако се доизгради и стабилизира такава кореспондентска мрежа. Чуждата информация, нямат пари да купят един път Associated Press, Reuters, France Press, втори път да тура дежурния и този човек, през който всичко минава нощем, да имат хора, които първо да ги прочитат, после да ги преведат и технически да ги разпространят, това струва много пари. На практика всички международни новини, които чувате, са от БТА. Даже нещо, когато ползват по видео обменията, БТА им подсказва да са сетата. Те първо от БТА разбират, че нещо е станало, нали? И след това вече могат да потърсят. Кореспондентска мрежа по света, в случая аз се замествам, защото това струва пари, я замествам с двустранни договори с националните агенции. Те няма да сключат обаче договор с която идея друга българска медия, просто всеки си търси партньора на своето ниво. Тоест, ако отиде някоя българска частна, а даже и не частна медия, каже, искам да... Те ще му да пратят цена за абонамент. А всъщност аз голямата битка, която водя, е да бъде на разменни начала. Те да дават информация, ние да им даваме информация. Това е също огромна помощ за медиите. В този смисъл БТА не е медия в този класически смисъл. Това е извора за абсолютно всички и аз го виждам като платформа да присъстват абсолютно всички. Нещо, което всъщност от тази история разбираме, че е било така. Ми телеграфна агенция. Едно време, като отивах като репортер
трудно се влизаше в заводи, институции, окръжни, пък и в София и портиера. Показвам карта. Картата беше много такава червена, кожена. Обаче отгоре пише на български и на френски, българска телеграфна агенция. А, от почтите, влизай, влизай. Най-редовно. А със същата карта не ме пуснаха при свободен вход за журналисти в Париж, в музея ОСЕ. Не те признаха за журналист. Да, една мургава девойка, много хубава, погледна и каза, но журналист, но пост е телеграф. Така се върнах оттам след този провал. Тук направихме сегашните карти журналистически на БТАНС. Сега да ви кажа какво може да работите при нас. Както разбрахте, ако има някой от Гоце Делчев, моментално ще бъде назначен за кореспондент там. Но всъщност във всички областни градове търсим втори човек. Това е начин да са някои кметове, са ми много благодарни. В Свищов, Петрич, може да се каже, че работя за да се увеличава населението, да живеят, да си се връщат. Примерно момичето в Свищов нямаше никакво намерение да се върне след Велико Търново. Мислеше към София, като изкочи тая работа. Премисли. Сега силно се надявам да се омъжи там, деца да има и си остава в родното място. Така че ако някой иска да се върне там, откъдето и го спира единствено, че няма престижна и не лошо вече платена работа, това е вариант. Имаме спешно, търсим още хора, които да участват в дигитализацията. Доста студенти, впрочем, идват. Това е добра работа, може да е на 4 часа, може да е на 8, по графици. Графиците абсолютно ги съобразяваме кой кога може. Дали, някои издат събота и неделя, сутрин са на училище, па следове свободни. Парите не са лоши. Почваш с 1600 лева. Това е по плана за възстановяване. Върху тия пари ви осигуряват. Това също е доста добре. А става дума за една техническа, но всъщност вълнуваща работа. И това както той така красиво описваше, как мастилото се превръща в прах. Вие всъщност взимате едни бюлетини, те вече ги сканираха тях, тия на ръка, където те са в такива дебели книги, на ръка в началото, впрочем, моя предшественик, нашия предшественик, първия, Оскар Искандер, на ръка е писал новините. Да, ето, може да го видите. Сега в момента ние сканираме всичко това. Това е целият каратаван на БТА. Сега в момента трябва да завършим процеса по свалянето му на място на ресторанта, защото реших, че в съвременния свят не е нужно да има ведомствен ресторант. Има достатъчно ресторанти. Та ще ги сложим на хубаво място. Тази красива история на България. Но вече ваши на практика колеги от различни университети участват в това да ги сканират и отделно сканират снимки. Те ги има и на хартия, и като негативи, и на микрофилми. Сега започват за там, даже ни трябва заради това, че дойде и тая техника. И аз се надявам, че до 3-4 години всичко ще бъде в електронен вариант и ще може да се ползва. Харесваш си една тема и можеш... Това е невероятен извор на информация. Това не са някой нещо да тълкува. Това са само фактите от историята на България. Ден по ден, тема по тема. Имало е, нали, спортна, международна, балканска. След това вече може да работите или като редактори, или като репортери в различни области. Международна информация, ясно, знаете езици, следите агенциите, включително партньорските, пускате новините. Това е вълнуваща работа. Ама знаят езици, знаете езици, не поназнайвате. Там трябва да се знае. Даже сега, днеска се занимавах, ние ще въведем за една и съща позиция отговорен редактор, който знае повече езици, по 100 лева на език. За да привличаме хора. То може да не е много, ама пък без хич, нали? Тръгваме от нищо. Тръгваме от нищо. А те, както стана ясно, за сега два езика, нали, ще въведеме, задължително се плащат допълнително. Има балканска редакция, където перспективата ви, ако знаете балкански език, може да го научите също. И то добре. С балканските езици сте бъдещ кореспондент.
в някои от околните страни. С мен е най-смелата ми представя тези кореспонденти БТА да има във всички балкански държави. Ние станахме централа на Асоциацията на балканските новинарски агенции АБНА. Всъщност от времената на Осин Денев, едно неформално приятелско събиране. Никога не са намерили сили да се регистрират. И ние ги, всъщност аз, нали, с адвоката напред ги регистрирах с условия да е без пари, ако е в България. И така стана. Това са международните. След това може да работите вътрешна информация, репортери или редактори. Или кореспонденти. Или кореспонденти, нали. Аз това първо го продавам, нали, за кореспондентите. Може да работите, направихме, имаше спортна редакция, отделна дирекция, отделена. Всъщност аз направих три нови дирекции. Някак си ми се струваше глупаво, кое, значи, нали, защото имаш, всичко е на териториален принцип, международна, вътрешна, информация за чужбина, която, нали, отвътре навън. И една тема има само. Само една тематична дирекция има. Кое е най-важно за българския народ, за което ще дадат отделно пари? Спортна. И по тая причина аз реших, че може би за българския народ е добре да е важна и културата, и образованието. И направихме дирекция, която е ЛИК, я нарекахме по името на списанието, и има за образование, наука и култура, или аз ме нарекал за знание и култура. Така се казва. Дирекция за знание и култура, че да е ясно по този ЛИК. Там също трябват репортери. Там, често казвам, е страхотна работа. Ако обичаш да ходиш на театър, сега лошото е, че аз настоявам, че театъра трябва да се отразява както политиката. В смисъл да го изгледаш. Нали, тъй като моите наблюдения върху отразяването на българската култура, то се отнася и за образованието, са, че репортерите, които обичайно отговарят едновременно и за Земеделското министерство и отбраната, минават, удрят две снимки, чуват началото на словото на ректора, след което духват и отият да вършат друга работа. Аз карам всички стоят до края на театъра, да разберат накрая какво ще каже артиста. Ако каже, най-често казва нещо, ако е премиера, така най-важното накрая, да попита какво са разбрали хората, да види кои са там, въобще да има новина. Кой ще убие Хамлет? Не, това предполагам за Хамлет, специално ще намерят. Да го прочетат. Значи културата е страшно хубава дирекция. То направо си е хоби. Отделно има икономика, която е във същия вариант, редактори и репортери. Можете да работите и там. Спорта ясно. И има към архивите, има справочна редакция, която също е интересна. Там пък трупаш бекграунди, с които да помагаш за правенето на новините, да имат бекграунд, да имат контекст. Разбира се, имаме и счетоводители. Ако някой иска, има и административни дирекции. Впрочем, трябват ни хора. Имаме отделен отдел за социални мрежи. Като се опитвам да съм доста напредничав, понеже деня, в който станах, дъщеря ми, която сега е на 19, тогава беше малко по-малко, ми погледна БТА, нали? Каза, чакай да вида, отвори, каза, че за какво си му станал директор? Това няма Инстаграм. Поради което още на следващия ден направихме Инстаграм. Имаме ТикТок, който изобщо не е неуспешен. Те на колегите ми са в ужас, тия, които по-от години работят там, нали, като даже аз шегувах тази на балканска дирекция, нещо за късня, и тя какво изпуснах, викам, пиши сега балканските новини, ще ги правиш в формат една минута. Тя вика, ма как на новина? Не, казвам, просто 12 балкански държави по 6 секунди. Е как по 6 ми? Викам, Турция земетресение, Гърция наводнение. Викам, няма никой в ТикТок, няма да те гледа. Викам, трябва най-накрая да ги сведеме до 15 секунди, за да те гледат младите. Имаме това новото сега, нишките, Тръца. Трец, да, Тръца. Имаме и такова. Там е голяма. То е много... Само Be Real още не сме направили. За да може. Това е, то е формена глупост. Беше набрало доста. Така че в социални мрежи ни трябва точно е такива разтропани. Даже бях взел едни деца, някакъв кръжок в едно училище,
седми клас бяха, те доста ни поуправиха, като дойдоха и обясниха, ние се чудехме къде бъркаме, нали, с 7-минутно видео с чаршафи и така. Значи социални мрежи е също голяма възможност и ни трябват хора за фоторедактори и видеоредактори. БТА на практика фотоемисията беше тотално отделена в платена, нали, ясно, ама и отделно, на отделно място влизаш. В момента всичко върви с снимки, с галерии към съответната новина и голямата цел е всички новини, които ние произвеждаме, в един момент да имат видео. То може да е чисто илюстративно, да е, дори да няма нещо много за монтиране в него, но да можеш и да го, и да го видиш. Просто всеки репортер трябва да дигне. Снимаме вече с телефони. Така че това е също възможност. Аз не съм вярвал, че някой мечтае да е видеомонтажист, но днеска едно момче, което беше дошло да дигитализира, дойде и каза, че мечтата му била от дете да е видеомонтажист. И много ме, даже ме заинтригува. Няма гледал някакъв филм как снимат каскадите, как ги монтирали нещо, видял и от дете мечтае. Така че, ако имате такава мечта, може да дойде. Да попитат нещо, може. Ами аз всичко им казвам. Питайте. А маркетинга, те, всъщност това е най-нещастната дирекция, тъй като аз искам парите да не са водещи. Това ще се отнася, разбира се, и за вашите заплати. Но не може във всичко да те водят парите. Както разбирате, аз съм минал в един дълъг период от живота си адвокат, нали, 300 лева на час. И така, но вече абсолютно съм стигнал до извода, че наистина не са водещи. Истината е, че маркетинга по-скоро е друга идеята, да те организират страшно много събития, включително в тези прес-клубове в цялата страна. Но моята цел е да освобода БТА от тежестта на парите. Смятам, че една държава може да си позволи да създаде едно място, в което хората да бъдат свободни от това, да гонят комисионни, да се чудат как да си доискарат нещо, да водещо да бъде какво си продал. Това тук е повече. Това е като училище, като публичните училища. Само, че в училище учиш историята на трупа, на опита на човечеството, а тук учиш всеки ден какво е станало, за да се ориентираш. И България за сега по него разбира, нали, големия ужас на някои е да не се обърнат нещата. Аз сега викам, дай по двама, те не щат, не съдействат. Защото виката ми то, ти като ти свърши мандата и те ще ни закрият да не сме по двама, пак да сме си по един и вземат да ме махнат. Та много важно е някаква устойчивост всъщност да има, дано да продължи да го разбира България, че това е полезно. И всъщност вие трябва да дойдете, за да създадете устойчивост. Въпроси? Много приказвахме. Ема, аз ти казах, че всичко казахме, само забравих маркетинга. Това ми напомня за Нова година. Той господин Денев не знае, беше, но сигурно не знае последствията. Правихме вече да се завърне ветеранския дух. Те са събирали винаги в тая зала, де те гледате по телевизията, ако сте гледали, нали, голямата за пресконференциите. Тя е била зала за събрания. За събрания и на Нова година са си правили купон. Ама те си пеят, те си свират, те си готват, нали, и са били фамозни тия купони. Те си готват. Носили сте си пиене и ядене? Носихме си водка. Да. И казвам, дайте ще го възстановиме това. И всеки отдел трябва нещо да изпее на другите или да пусне минимум песен, но те доста се постараха. Те се оказаха някакви таланти във всички отдели, неподозирани даже. Как много успешни бе. И стана много добре, но нали, аз сега трябва да го открия, аз нещо, аз не мога да пея. И ти написа поема. И аз написах, нарека го химн на БТА. И аз знаех какво ще стане и карам отдел по отдел всеки да има една строфа. Нали, така стихоплетство. Учрежденско. И за всеки и по нещо. Нямах никакво намерение никъде да го качвам. Те ме записали. Свалили го, включително сбъркали.
нали, в някакви думи не са чули и така, но това е по-малкия проблем. Обаче разни отдели почват да се откриват, че не са вътре. В аз хем внимавах, обаче бях ги пропуснал. И се почва. Къде е отдел проекти? Защо няма дума за... Защо за международна информация толкова кратко ние сме много важни? Фоторепортерите, защо съм ги нарекал фотограф? То ми се нещо римуваше, за да е фотограф. И белята си взех. Точно, ето както сега и свети. Почвах аз да изброявам кой в кой отдел, че е така. И сега ще забравиш един отдел. Това се прави, взимаш ведомостта. Не. Ведомостта, да. Няма да се сгреши. В рамките на шегата, господин Вълчев, в Нова Загора ще има ли кореспондентско бюро? Ами, за да променим тая тенденция. Тук има ли някакъв? Между другото, един кандидат ще предложа. Сериозно? Мария. Мария ли е отново? Да. Мария, вие знаехте ли, че ще се върнете в родното си място? Ама това защото е нямало кореспондентско бюро, а когато има, или ще бъдеш втори човек в Стара Загора. Истината, сериозно казано, когато ставах, плана ми беше във всички градове с над 25 000 население, които са, бяха тогава 15 града, Нова Загора беше между тях, с логиката, че 25 000 има областни градове, които са около това. Да. Там не си спомням, Силистра, Търговище, да не объркам. Ловеч, те са от кои. Иначе ти, там имаш, а Казанлък е по-голям. Казанлък е над 30-35 ли беше? Хиляден град. Над 50 и беше по-голям. Първата ми логика беше тази. Дорде стигна до този въпрос, направиха преброяването и се установи, че те всичките са паднали под 20. Т.е. под 25, но са над 20. И в момента плана ми е да направим да има кореспонденти в тия 15 града, които са над 20 000 население. До тук има 4, с Гоце Делчев съм напред. Кметовете доста им харесва тази идея, защото той има друг ефект. Не само, че всички българи ще разберем какво става в този град, пак чат пак нещо и по света да се чуе за тия градове, правят неща. Самите хора, които живеят там, започват да разбират, че са все пак част от тая страна. Център на просветата. Че има някакъв смисъл да оставаш. Иначе точно като момичето от Нова Загора, аз за какво да стоя в град, в който уж нищо не се случва. Истината е, че заварих кореспонденти, примерно от по-възрастните, които в един град, в... Айде, няма да го казвам, то... ми кажеш, тук няма новини. Примерно цял месец пуснала 11 новини. Сега ги карам да има по 3 на ден. От всякъде. Но с тия аргументи тя ме ядоса, аз минах, разходих се из града и заснех, не помна колко, 18 афиша, включително в града имаше, беше дошла на гастрол най-голямата буа в България, в някаква галерия там или в някакъв магазин я бяха докарали и си имаше афиш. И всъщност тя само това да беше пуска, ще да има всеки ден по едно. Нещо. Нещо се случва във всеки но град. Нова Загора е крайно неврологичен град за БТА. Сега ще разберете защо. Два пъти е наказват различни кореспондентки на БТА от Стара Загора. Са наказвани за това, че не отразили посещението на президента в Нова Загора. Различни президенти. Нова Загора е в Сливенска област. Това е цялата работа. Така че Мария ли бях вашето име? Значи, давайте, ама трябва... и другото ми условие е да не пътува. Смисъл, защото има и такива. Номер е... ти трябва да се събуждаш и да заспиваш в един град, за да усетиш нещата. Иначе ми се изтъква търко, аз сега от Ловеч кореспондент, що да има в Троян? Нали? Аз ще хода, те ревно си изпитват, нали? Ще им вземеш територия, те си гледат като да стякна. Но всъщност истината е, че ти трябва да ходиш по улиците в този град като част от него. И това е смисъла и винаги ще има кореспонденти, каквито и Artificial Intelligence да въвеждаме. Винаги ще има журналисти, репортери, защото изкуственият интелект трябва да обработи нещо вече съществуващо. Някакво натрупване. Той не може да отрази събитие, което се случва в момента. Да, може да помогне там с монтирането, с бекграунд, с много работи може да помага, обаче без репортер на място
И всъщност винаги ще има нужда от кореспондент в Нова Загора. Мисля, че това е заглавието от нашата среща. Колеги, аз благодаря на нашите гости. Сред публиката и господин ректора. Така че, господин ректоре, имате думата вие като най-високо поставения сред нашата публика. Се сетих на него да му дам химна на БТА, да го пипне малко. Да. Не, след като така поставяте въпрос, аз разбира се искам да поздравя и господин Вълчев, и господин Денев с това издание. Да ми благодаря, че бяха тук да ни разкажат за него. Това, което чух, защото още не съм го разлиствал, разбирам, че в някаква степен е направено нещо като показно в писането на истории на различни, било то културни или други институции в България. Тази едновременно събраност на личните свидетелства и на обективната история и същевременно раздалеченост чрез две отделни книжни тела е наистина подходящ модел, който би могъл да бъде следван от други издания и е чудесно хрумване и добре осъществена идея, струваме се. А иначе ние имаме с Българската телеграфна агенция договор за сътрудничество. Той беше, може би, договор с един от първите договори с университети, които господин Вълчев по негова идея всъщност направи тази своеобразна мрежа на сътрудничество с академични институции, за да и това беше в основата ни създаването на споменатата дирекция за знание и култура. Така че струва ми се, че тепърва ние има какво да направим заедно. И включително и с осигуряване на достъп до архивите на БТА, за което се надявам да говорим след малко. Благодаря. Само да кажа, че това не е хрумване, защото всичко това трябваше да е една книга. Значи, представете си още малко повече от тази, така, и това всичко е една книга. И се ужасихме, защото ще отиде към 1200 страници. Значи, и тогава ги разделихме на три. Чудесно е, че всъщност това полиграфическо неудобство ви е довело до това отдалечаване на двете и съответно и на третото книжно тяло, защото за мен това е много добър вариант за тоест, предлагане на, как да кажа, все едно към едно и също място предлагате три различни пътя, три различни пътеки, които водят до една и съща поляна или до, хайде, по-патетично, до един и същи връх. Така че... До един и същи водопад, защото новини... Така че, добре, водопад. Така че това е чудесно. Се е получило именно въпреки принудата. Мини да благодарим. Добре, благодаря. Аз се радвам, че Нов български университет стана дом на първото представяне в столицата, нали така, господин Вълчев? Не в София, така че радвам се, че нашия департамент медии и комуникации беше организатор или по-скоро съорганизатор и присъстват и наши студенти тук, разбрахте, има свободни места, много в БТА, така че и тази информация за размисъл ваша препоръчвам. Благодаря на всички. Хубава вечер. Казах на Деси, че колко е нужен